И здравейте хора, аз съм Диби и сега ще играем... Добре, и здравейте хора, аз съм Диби и сега ще играем паркур с сестра ми. Сега да започваме. Ето те, чакай. Айде да започваме, моля остави ги да бира. Да започваме. Първо ниво. Стигане! Добре, рестарт. Давай. Без да утреш. Рестарт. Не от тук, не баби. От рестарт, от другото оточе. В следващия епизод ние ще играем Lucky Block. Аз минах наобратно. Бале, колко съм прост. Не! Минах паркура, не! Знам трудно. Ох, изсон. Клекнала си. Не. Не става. Спокойно си. Не, и аз паднах. Гати фела съм. Много е трудно. Не знам какво ми става. Аз съм... Не знам. Не мога да се нареча добър, но... О, бива ли да съм такъв нуб? Бива ли хора? Бива ли? Не! Спри лава! Спри! Давай! Не! Спря лавата! Аз съм на второ. Добре хора, колкото направим и ще спираме клипа. Не! Еми ясно. Какво направи? Мина ли го? Аз ще отида на някое друго. Ето мене, виж. Ето ме. Тук си мога да си избереш. Аз тук ще игра. Ще игра на лабиринт. Чакай, пази се! О, мина! Поле мина! Ами има лава! Бързо прескачай, да не умреш. Еми хора, абсурдно. Еми просто сме едни големи нубове. Така хора, няма да играем точно това. Добре, не. Ще играем, но сигурно ще правим доста фейлове. Стига да си внимава, тиха ти лажи. Трябва да откриеш тайния проход, без да ги чупиш! Не знам смисъл какъв е. Тук има ледени блокчета. Тук. Ама те се активират. Това се отира. Ма клякаш и така се движиш.
Клекнала. Ела. Чуй, Боли, като си клекнала и става много лесно. Аз го минах. О, не, минавам през лавените стени. Не. А ти къде си? Чакай, идва. Клекнала. Мисля, клякаш, клекни и се движи клекнала. Няма да паднеш никога. Ето, казвам ти го, гледай. Ти ме буташ. Ето, гледай. Аз съм клекнал и не мога да ме хвана лавата. Не мога да пипна лавата. Точка, давай, смело. Ето ме. Искаш да ти помагам? Давай. Успя ли? Да. Айде. Сега следващото. Лавените стени. Пак клякай. Клекнала. Да, опитвам се. Ще ти изчакам. Става ли? Всичко. Айде, ела, да моля те, не мъчи. И аз. Къде си? Боли. Ето бе. Ела да... Аз се превлак. При влак ли? Да, е тук. Добре, сега и аз си. Батко, който... Тутус. О, ма трябва би да... Стой тука. Сега ще ти кажа. Къде си? От другата страна сега ще го активираме някакси. Чакай сега. Опа. Боли, спряхме клипа. Спряхме клипа. А, не. А, той си продължава си. Аз трябва да влизам. И пак ще бъда от начало, както си бях. Не. Тук видях някакви от вода. Ау! Къде са? Чакай, сега ще ги покажа. Ето ги. Внимавай, защото ако минеш през водата и то веднага те изстрелва нагоре и се задушаваш. Клякай. Клекнала ли си? Да. Трябва да успея. Не! Ето го пътя! Ето го! Иска да. Тук. Ето го! Лавена. Пак клекнала. Да ви. Не! Да, и аз умирам, чакай сега. И това беше всичко, хора. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. И чао!